И така, продължаваме напред. След този предизборен каш влизаме в политически разговор, и то с независимия кандидат за кмет на София, Радостин Василев. Здравейте. Здравейте. Как сте? Попитах ви на влизане в разгара на тази кампания. Чувствате ли се, как да кажа, с преднина пред своите опоненти, които вече са ясни? Благодаря, добре съм. Наблягаме на обикаляне на столицата с колегите от инициативния комитет и симпатизанти. Чувствам основно интелектуална преднина пред моите конкуренти и никаква друга, естествено. На този етап е много рано да се каже каква преднина и кой има. Доста неясноти има в София. Добре, ще влезем в конкретика по вашите приоритети, проблемите, които вие виждате в София, всичко това, което имате план да промените, ако станете кмет на столицата. Но преди това, защо София и защо се кандидатирахте всъщност, да почнем от там? Защо се кандидатирахте за кмет? Моята основна мотивация дойде след като видях кандидатурите на Продължаваме промяната, Демократична България и Спаси София, и Вили Лилков после се появи, госпожа Григорова, тъй като тези кандидати според мен не представляват реална алтернатива на модела, който започна преди повече от 15 години в София. Тук се формира партия ГЕРБ чрез кмета Бойко Борисов тогава, премина в управление на Фандъкова. И смятам, че един истински независим кандидат, като мен, би могъл да бъде реална алтернатива на този модел, защото аз и на други места съм го споделял. Считам, че Васил Терзиев не е алтернатива на модела ГЕРБ. Той е изключително добре настроен към този модел и тази партия. Няма да чуете критики от него съществени за този модел. А Вили Лилков просто е прогерберски кандидат от демократичната общност, така наречена, който е пратен на терен, за да дърпа гласове именно от господин Терзиев. Прави ми впечатление обаче, че не споменавате Антон Хекимян, който е пък кандидата на другата основна политическа партия. Той е ваш колега. Изумително е. Той каза, че вече не е. Той се отрече от всичко. Той един се отрече от семейството си, друг от колегите си. Не го споменавате обаче. Това ми направи впечатление. Това е основният конкурент, който аз считам, защото знам, че модела ГЕРБ е сериозно окупан в София, чрез общински предприятия, чрез много гласове, купени по кварталите. Но господин Хекемян е олицетворение, символ, апотеоз на срастването на държавата с медиите, и то това срастване, което е канцерогенно, вредно, защото аз имам отличен опит с него, исторически доказателства за това, че той дълго време е обслужвал ГЕРБ и модела в BTV. Нанася невероятна репутационна щета на BTV в момента и на професията журналист. Между другото, така не се прави, както той го прави. Извън всичко останало, той е съвършено некомпетентен. Връщам ви обаче на темата с опонентите. Да. В контекста на това, което казахте, че вие ги превъзхождате интелектуално. Ако обаче ви вкарам в хипотезата, пак казвам хипотеза, защото докато не гласуват софиянци, никой не е спечели от тези избори, но ви вкарвам в хипотезата, че не стигате до балотаж, такъв какъвто се прогнозира със сигурност от анализаторите и политическите наблюдатели. Къде ще отиде вашата подкрепа? Ще отиде ли някъде, в някои от кандидатите, ако са Васил Терзиев и Антон Хекимян на балотаж, каквито прогнози чуваме? Първо, интелектуалното превъзходство беше лека закачка в рамките на положителните. Да. Второ, наистина в София се очертава балотаж, а моята прогноза, аз няма да подходя като останалите кандидати, които се възприемат задължително на балотаж. Ние виждаме какво става по улиците. Подкрепата ми е изключително сериозна, изключително непроследима, тайна явно за социологическите агенции, но ако е балотажа между Антон Хекемян и Васил Терзиев, това ще е падение за София, защото това е едно и също нещо, което е поставено в сглобката на национално ниво. Това са хора, които са в коалиция на национално ниво, които се разбраха за София да бъде тази сглобка. И ако стане Васил Терзиев кмет на София, той ще функционира прекрасно с ГЕРБ. Тоест, те може да направят и коалиция в общинския съвет. Пак ви връщам на въпроса ми обаче. Това означава ли, което казахте до момента, че няма да подкрепите нито един, нито другия? Два кандидата, няма да гласувате? Аз лично няма да гласувам за нито един от двамата, ако те са на балотаж, и ще призова хората, които ме подкрепят, да се въздържат от гласуване за тях. А има ли друг от вашите опоненти, участници в битката за кметския стол на София, когото бихте подкрепили на балотаж? Да, има. Бих подкрепил Ваня Григорова, ако стигне балотаж. Бих подкрепил Деян Николов от Възраждане, ако стигне на балотаж. И доста други кандидати, за които шансовете са по-малки да достигнат. За София ще е много по-добре,
да не е кмета на София Васил Терзиев и Антон Хекимян, защото това ще означава, че ние още 4 години ще бъдем в същия модел, който функционира до сега. Корупционния модел на Столична община. Имате ли притеснение? Вероятно сте разсъждавали по този въпрос. Вие ще ми кажете, разбира се. За това, че хората по-трудно биха ви се доверили от политически ви опит до момента, като визирам нищо друго, освен Има такъв народ. Първо бяхте част от тях, след това отидохте към Продължаваме промяната, Демократична България. Там стана скандала, извадихте ни записи, да не ги повтаряме тези неща и станахте независим. В момента по-скоро и сега чувам, че бихте подкрепили, например, кандидата на Възраждане. Гравитирате, не в лошия смисъл, го казвам, за да не помислите, че внушавам нещо. Около тях сякаш, с техните позиции, припознавате и Ваня Григорова. Имате ли притеснение чисто като кандидат? По първата част от въпроса, за политическите хамелеони сме говорили много, не ви наричам така, да. Но дали го допускате като напротив, проблем? Основната енергия около мен и подкрепата се формира именно заради това, че аз принципно съм напуснал две политически партии, които се прегърнаха с ГЕРБ и с Делян Пеевски. По-голямо предателство към българския избирател от това да обещаваш преди избори промяна на модел, да правиш клипове пред затвора, че ще вкарваш Бойко Борисов и сега да сте в коалиция, да си удрете и умручета в парламента, Делян Пеевски да ви разпорежда на първия ред, аз такова предателство не мога да преживея. Не мога да бъда Бойко Рашков и да стоя вътре с наведена глава и да натискам с ГЕРБ копчето. Заради това съм ги напуснал, защото съм принципен. Хората оценяват тази принципност. Питат ли ви, между другото? Хамелеони, предатели, говорят тези, които реално предадоха българския народ. Кирил Петков в момента не може да се разхожда по центъра на София спокойно, защото ще го бият. Слави Трифонов много е скрит някъде. Фиктивна опозиция, контролирана опозиция, и те не могат да бъдат алтернатива на статуквото, защото те бяха готови на коалиция с ГЕРБ. Сега. И Гроздан Караджов щеше да е техен министър. Така че аз съм горд с това, което съм направил. Това е истинска политическа позиция. Питат ли ви хората? Задават ли ви този въпрос? Не. Основно от малкото привърженици на ППДБ и ГЕРБ има такъв въпрос към мен. Но аз ви казах, основната енергия формирам именно от това, че съм бил последователен в това, че с модела, който при 3 години, 2020, започнахме да отстраняваме и затова подскачахме на площадите и стояхме месеци наред, аз не мога да бъда част от този модел. С всички рискове, които крие това. И да ви кажа нещо много важно. Аз репутационна щета от това нямам. Аз не съм Тома Биков, който напуска реформаторския блок, обижда Борисов и след това сяда на първия ред на Борисов. Аз не съм другата депутатка Сачева, която по същия начин действа. Аз с Борисов и Пеевски на една маса няма да стоя никога. И заради това съм го направил. Добре. Не, аз не съм патриотите, Яне Янев, Барековци и всякакви други. Както се казва, ще поживеем и ще видим. Ще поживеем, казвате го сега. Втората част, това беше от въпрос. Това беше първата въпроса. За хамелеоните и предателите. Хората какво ви питат? Но вие ми казахте вече, говорихте ми, с хората, че не ви задават такива въпроси. Да влезем вече в конкретиката на София. Кажете ми какви проблеми виждате и кои са първите три проблема, с които ще се захванете, ако вече влизаме в другата хипотеза, вие станете кмет на София. Аз не случайно определям София като корупционната яма на ГЕРБ. То няма сектор в София, в управлението на града или въобще в целия град, който да не виждам проблем. На първо място в моята програма засегнах, че на това управление на София, което 12 години е Фандъкова, преди това е Борисов, на това управление трябва да му се потърси отговорност. Истинска отговорност. Истинска проверка. Защото чувам Васил Терзиев. Ние не можем да се противопоставяме постоянно. Политиката на конфронтации до никъде не води. От тук насетне ще работим. Е как от тук насетне като АДФИ излезе с доклад, че половината от обществените поръчки в София са с корупционен елемент. Как да продължим от тук нататък? При положение, че имаме 2 милиарда и половина бюджет на София, ако 1 милиард крада, ако 500 милиона се открадат, как смятате да развиваме един град? Тоест първа ревизия пълна. Столична община, общински дружества, всичките вкупом, там цари невероятни безобразия. От паркинги и гаражи. Топлофикация София, огромна тема, отделна тема в нашата програма. Просто всичко трябва да бъде обърнато с хастара надолу. Ако държавата и общината иска да вървят напред, трябва да се потърси отговорност, да се види къде са отишли парите. Добре, втори приоритет. Сигурност на гражданите. София страда от изключителна липса на сигурност. Дайте паркове конкретика. Опасни, улици опасни. Всичко е опасно в София. В София да излезеш се цяло премежда. Имам чувство, че сме поставени под някаква обсада в града. Какво ще направите конкретно?
засилване на видеонаблюдението в София, както това, което е свързано с СДВР, така и това, което е свързано с общината. Нито едно престъпление не е разкрито от видеонаблюдение. Парковете, хората се страхуват вечер. Тъмница от всякъде, осветяване на парковете. Парковете трябва да бъдат паркове. Общинска полиция. Сключва се договор всяка година. Има ли ресурс, извинявайте, има обаче ресурс. За общинска полиция? Има ресурс, има ресурс. Ще ви кажа, в общината работят доста служители. Аз съм склонен да всеки един от тях да бъде командирован в един момент, за да помагат на децата да пресичат пешеходните пътеки пред училищата. Такава администрация раздута на една община. Община София е 50 пъти по-малка от Москва. Да се готви администрацията, да значи се готвят за администрацията, общинска полиция и всички хора, които си пият от сутрин до вечер кафетата по масите, защото имаме толкова много ресурс, който не се използва. В същото време какво виждаме? Вчера си призна Министерство на вътрешните работи за наркоразпространение пред училищата. Един кмет на София не може да допусне с общинска полиция, с министъра на вътрешните работи, който министерството ме точно на центъра до две училища, да се разпространяват дилъри. Тие ги обръщаме с главите надолу. От общинска полиция около училища. Да, и ги увисваме дилърите с часове да стоят с главите надолу пред училищата. Как ще се допуска такова нещо? Не, буквално говоря, да. Абсолютно буквално говоря. Що да не говоря буквално? Докъде я докарахме, някакви шушлици ще стоят, че ни тровят децата. Сега заместили балоните с някаква друга отрова, която се купува. Видим ли такива да продават отрова? Направо магазина изчезва физически. Няма да го има. Това е пътя. С такива меки мерки се вижда, че държавата отива към дупка до дупка. Как обаче законово това може да се случи? Хващам се за думите. Ние закона ви го имаме, нямаме контрола. Нямаме контрола. Нямаме контрол, закона го имаме. А има ли записано в закона това новото, което казвате, че има... се е появило след балоните? Дали... Което, значи, което първото нещо, което трябва да направи държавата, е веднага да влезе и да го провери. Никой не го е проверил. Мисълта ми е, доколко този контрол. Механизъм попада в юрисдикцията на кмета и доколко най-малкото, липва нещо разписано конкретно в закона, което е дейност на депутатите. Най-малкото, че кмета, аз понеже в законодателната процедура, най-малкото работата на кмета е да сезира Министерство на вътрешните работи, което да направи проверка, има органи. Законите не са толкова лоши. Нямаме последващ контрол. Всеки някак си се оправя. Ами заради корупцията. Къде е пробойната? Корупцията. Корупцията. Сега, докато идвах към Нова телевизия, минах през булевард 8 декември. Един пример да ви дам. Това е след УНСС булеварда, затворен заради корупция. Някакъв щял да се строи небостъргач на булеварда, нямал разрешение за строеж. Знаете, където се стеснява в едно. Две години вече е стеснено. Какъв е тоя кмет? Какъв е той главен архитект? Какви са тия ДНСК, че две години и половина заради някакъв престъпник, който направил фундаменти да прави небостъргач 75 метров, държавата, общината и гражданите страдат? Това е недопустимо. Аз имам опис ДНСК. Когато проверях на сталийски ресторантите незаконните в 101, те казаха, че всичко е наред. Задрасваме ги. Общината, кмета, главният архитект, този главен архитект Здравков, който там се опитваше с ДНСК да се да избяга от казуса, че е трета категория строежа, защото аз съм се запознал с този казус, и сега две години е затворено. Ми ти го викаш, този Здравков 72 часа му налага прокуратурата мярка, той предизвик, това е престъпление за мен. Това е корупционно престъпление. Същия, който каза, че козирката на стадиона на Левски ще бъде по-скъпа от сектора. Е, той е същия главен архитект. Да, така че разбирате ли защо не се получават? Кръговото, което е след този булевард на 8 декември, пример. Това вече вие третия приоритет. 8 години. Чакахме 10 години това кръгово, защото тези, които тръгват по Бистришко шосе нагоре, не така. Дайте сега да подредим нещата. Добре, сигурност номер едно. Инфраструктура, тотална промяна на инфраструктурата така. В София. Това, което Фандъкова правеше, то стане нарицателно. Нали? Много хора си правят кампании само заради строителството. Само, че ние явно не сме се научили, явно фирмите, които ползва общината, не могат да направят една обикновена шахта. Всички шахти в София са 25 см под асфалта. Това няма как да се допусне, бе. 100% неустойки по договорите. Каква е тая фирма, ще построи за 150 милиона нещо и аз мога после да претендирам като клет 2 милиона неустойка. Ми ще връща всичките пари. Така се подписват договори. Добре. А не да подновим договора на Софийска вода с още 10 години в последните 2 дни от нашето управление. Разбрахме част от програмата ви е ясна, разписана. Доста представане, прощавайте, официално ще имате ли, случи ли се поетапно на различни категории, ще има ли такова представане? Усмихвате се, обаче някои от вашите колеги, визирам професор Вили Лилков, по сектори я представя в момента. И аз се представих по сектори. И се усмихвам, защото това затъмнение, което медиите се опитват да ми наложат, явно е достигнало и до вас. Вие не сте видяли, защо? Когато... Еми, защото ние представихме нашата програма още на издигането на кандидатурата ми за кмет. Но тогава дори не дойдоха от нито една от националните телевизии. Да, пак медиите виновни. Това в политиците много ви е удобно, така винаги с медиите. Не ми е удобно, аз го виждам от първо лице.
Зависимостите са много големи. Вие тук ли сте? Тук сте. Има ли затъмнение? Аз съм в Нова Нюз. Да ви кажа само, че от записа, когато съм изкарал, имам едно гостуване в Нова телевизия. Сега и нула гостувания в BTV. И едно гостуване в Канал 1. Но това не е толкова голям проблем. Може би имате някаква бройка, която трябва да достигнете. Не, за мен и едно е достатъчно, защото аз разкривам истината. Не сте прав тук, наистина го казвам. И няма как да го кажа, бидейки и журналист, водейки това предаване, работейки в телевизията и знаеки как се работи в медийната ни група и защитайки колегите в случая. И не смятам, че в случая Нова Broadcasting Group по някакъв начин ви е наложила затъмнение. Аз казах всички медии национални. Не е коректно. Защо? Защото пак казвам, вие сте тук. Не е коректно това, което сега правите. Добре, благодаря за поканата. Между другото, проблем. Една идея. Казах каквото имаше да казвам по този въпрос. Добре. И ви връщам обратно обаче на кампанията, защото гостувате не за да така критикувате нас, добре, журналистите, а за да си кажете... Няма да ме поканите. Не, напротив, ще, добре, ви поканим. Просто не очаквайте от мен да мълча, когато критикувате мен и колегите ми. А за нещо, което е неоснователно, разбира се. Сега на финала сме заместник кметове, да ги споделите. Какво да споделим? Вашите заместник кметове. Те първа ги уточняваме. Ще ги чуем ли до финала на кампанията, защото е честно да го знаят избирателите в крайна сметка с какъв екип ще работите? Аз имам достатъчно добър екип, който вече премина и през парламента като законодателни инициативи, през Министерство на спорта. 4 от заместник кметовете вече са ясни при нас. Мисля, че са 6 или 7 заместник кметовете на София. Това не е толкова голямо значение, при положение, че те нищо не вършат реално до момента и никой не познава нито един от заместник. Да кажем, айде, този по строителството сигурно го познават поради лошите данни през последните години, но моят екип, съответно, ако бъда избран или се стигне до балотаж, е резонно да бъде показан. Сега и ги съхранявам от атаки, защото, повярвайте ми, да се изправите срещу сглобката е много тежко. Ще ги научим, ако спечелите изборите. По-скоро. По-скоро, да. Това, което по-скоро разбирам. Да, но ние вътрешно знаем така на къде сме се ориентирали. Добре, господин Василев, финална минута. Защо да гласуват хората за вас? И с това приключва това гостуване. Това, добре, няма да... Благодаря на всички хора, които ще отидат първо да гласуват. Аз считам, че изборите на София като основен град, столица на България, са от изключителна важност да променим всъщност модела, срещу който всички ние се борихме. За съжаление, виждаме, че предателствата в политиката не са рядкост. Обещанията не преди избори не отговарят на действията след избори. Аз мога да се ангажирам с едно, това, което съм казал и което правя, докато съм на политическия терен, ще го изпълнявам с абсолютна отговорност към избирателите и всички рискове, които поемам за това. Естествено, аз вярвам, че подкрепата, която ще получа в София, ще бъде и в основата на едно бъдещо развитие на политическия ми проект. И това е част от нашата стратегия. Предстои, между другото, да регистрирате, учредите партия Морал, единство, чест. Точно така. И благодаря за всеки глас. Всеки глас за мен не е глас в кофата за буклук, какъвто е за някои от останалите кандидати. Благодаря ви. Много ви благодаря. Благодаря ви. Уважаеми зрители, реклама и продължаваме напред с останалите теми. Очаквам професор Екатерина Михайлова тук в студиото. Ние ще си говорим за конституционните промени. Дългоочаквана е срещата ни с нея. Така че надявам се и на вас да ви бъде интересно и да останете с нас до финала.